Здравейте, аз съм Краси Дуковска, автор на книгата Дякона още е жив. Намирам се в село Къкрина, на мястото, където е заловен Левски. От това място единственото автентично останало нещо е това дърво зад мен, макар и не живо. Ханата при пожари сгаря малко след освобождението, след това е възстановен 1926 година. И 1931 отваря като музей. Искам да ви прочета малко от епизодът, посветен на Къкринското ханче в книгата ми. Това е епизод 32. По решение на Революционния комитет на Ловеч е нает ханът в село Къкрина, Ловешко, за да се използва като безопасно място за срещи и квартируване на комитетски дейци. За ханджи е определен верният комитетски дец Христо Цонев Латинеца от Къкрина. Първи братовчет на Христо Иванов Големия. През фаталната декемврийска нощ на 1872 година Васил Левски е обкръжен и заловен в хана от турската полиция. Заедно с него са арестувани и двамата му придружители, братовчерите Николчо Цветков и Христо Латинеца. Сега ще влезем вътре и ще видим помещенията на хана. Те са възстановени така както са били, малко по-оголемени са. Но можем да видим основната стая, която е хана, стаята, в която са спяли, конюшната и зимника. Малко по-големена е сегашната сграда от тази, която е била преди това автентичната, защото все пак е предвидена за музей. И това е първият музей, който е направен в чест на Левски. Ето, влизаме през входа. Така, ето влизаме. Това е основното помещение. Това е ханът, в което всъщност влиза Левски в денят на залавянето му. Ханът е бил пълен с хора. Той поздравява и влиза във второто помещение, което е помещението за спане. Сега ще ви го покажа. Бива облечен с такъв ямурлук, подобен на този закачен тук на стената. Второто помещение е помещението, в което са спяли. На портретите са до Левски е Никола Цветков, негов съратник, с който се е придвижвал до Къкрина, а най-десния от тясната страна е ханджията Христо Цонев. Ето го и третото помещение. Зимника. Само че тогава е бил вкопан в земята, а сега при възстановяването на хана е направен на нивото на другите стаи. Тук е държал продуктите ханджията. И последно влизаме в конюшната, където е бил вързан конят на Левски, с който пристига, и в неговото седло са се намирали документите на Революционния комитет и личното тефтерче на Левски. Когато ги залавят, коня остава тук. След това е отведен в Ловеч. Но турците така и не откриват документите. Сега ще стигнем до точното място, където е заловен. Има плоча.
27 декември 1872 година при зори турски заптии ранили и заловили апостола на свободата Милевски.